Фестивалът няма конкурсен характер. Той събира на едно място хора на различна възраст, с различен социален, икономически и образователен статус, с една основна цел – да популяризират българския фолклор, песенен и танцов и да играят заедно български народни хора. Трите модула в програмата на фестивала предлагат различно изживяване за участниците и за публиката. Представят по атрактивен и оригинален начин фолклора ни, провокират интерес към българските народни хора, любов към нашите традиции, национална гордост и самочувствие. В последните три издания броят на участниците и гостите е между 1400 и 1900 души от цялата страна. Събитието има своето заслужено място в програмата за фестивали и събори на Министерствата на културата и на туризма. Той се подкрепя и популяризира и от Европейската асоциация на фолклорните фестивали.